Прясното мляко и зехтина се разбъркват и се смесват с изварата. Добавят се солта, брашното и бак пулвера и се замесва гладко тесто, което се оставя да почине за 10 минути покрито с фолио. Соса се приготвя, като чесъна се наситнява и се запържа в зехтина. Сипват се босилека и пасираните домати и се готви на слаб огън, докато се сгъсти. Подправя се с захарта и сол на вкус. Дърпа се от огъня и се оставя да се охлади. Гъбите се обелват и се нарязват на тънко. Чушките също се режат на тънко. Тестото се разпределя на две части, които се разточват на правоъгълни кори и се слагат в две намазани с зехтин тави. Пиците се мажат с доматен сос, покриват се с шайби моцарела и отгоре се разпределят чушките, гъбите и накъсаната шунка. Поръсват се с сух босилек и целите маслини и се пекат 15 минути в загрята на 220 градуса фурна.